вече се почина. Не я видя тази кисела бабичка. Пак ли тая начин? Стига, че флигото ми е на терасата ми. Извинявай, какво правиш тук? Ами, реших да си почина тук, защото изглежда много хубаво. Ами, извинявай, ама първо ти спи в леглото. Второ, това е моята тераса, какво правиш на нея? Какви са те, които викат, бе? Добре. Добре, извинявай. Не знам. Извинявай, просто ми хареса тук да стоя, да си почина. Цели 5 часа съм тук. Да. Какво пак ли? Извинявай, добре, искаш ли да се запознаем? Да. Аз съм Симона. Аз съм Стефи. Приятно ми е. На мене. Да стоя тук, защото нямам какво да правя. Ами по принцип можеш, но се запознахме и малко е странно. Да, разбирам, че дома се запознахме, обаче аз с теб съм приятелка. Чули колко много деца има тук, защо точно при мене? Моля те. Добре. Айде, гледай нещо. Добре, промених си мислите за теб. На какво ще играем? Къде да знам, да излезем навънка, примерно. Добре. Играех танци хип-хоп. Браво. Какви са те бебета, които реват? Дай да слезем да видим, примерно. Може да спиш при мен, но само за няколко нощи, след това си намери стая. Добре, и къде? Примерно, може, виж, тук има легло, там има легло. Ела да видиш, не тук. Ето тук, може би. Така, тук е леглото, което аз спя. Там, ето тук може да спиш ти. И тук е банята. И ако обичаш, да ми самията и на леглото, което е мое. Айде слизай надолу, защото вече ми писна да седя тук. Слизай надолу. Много са вкусни. Аре, излизай по-бързо. Айде, чао. И аз идвам. Казвам, че направо писна баба, ти като костенурка. Добре, ти водиш. Добре, хайде до...